Здравейте и добре дошли в чудния свят на класацията за независими български изпълнители Ново 10 плюс 2. Епизодът ни цифрово е озаглавен 152 и с него ще попълним нашите 127 поредни месеца в телевизионен ефир. В забавната ни програма се пее само на български език, защото е доказано, че зрителите ни най-добре го разбират. О, чудо! Очакват ни независимия топ 10, две хит прогнози и една специална гостенка в студиото. Започваме! Колко си красива днес, а очите ти без празник се смеят. Колко си далеч от ръцете ми, а близо си в ума и сърцето ми. Заключи мислите ми в плен. Времето спя тук, стопи леда и после те смрази сами. Колкото дъх, колкото вик, времето спя тук, стопи. Да греят и да палят сълзите ти, да носят полъх твоя ден. Сега за теб света е друг слънца, звезди и хиляди луни. И безбрежното море потъват в твоите очи. И моето откровение със вятъра шепти. Не се страхувай и в душата погледни. Живота полете, крилата са мечти. Живота полете, крилата са мечти. Живота полете, ела и полети. Времето спя тук, стопи леда и после те смрази за миг. Колкото дъх, колкото вик, времето спя. Песента «Времето спря» от първия по рода си спектакъл за зрящи и незрящи Гара Любов заявихме като хит прогноза преди две седмици. От днес изпълнителите Ваня Георгиев и Димитър Пишев дебютират под номер 10 и се впускат в гласуването ни от анкетата в сайта на Българската национална телевизия. На девета позиция с последно излъчване и падане от второто място ще видим триото Светлана и Рифрейн. Социалната им песен «Тук и сега» изчерпа лимита си от 3 месеца престой в Ново 10 плюс 2. До нови срещи, приятели! Някога се будя рано сутринта, искам да може така да извъртя света, че всички да живеем по-добре. Да имаме всичко, без да има тъжно дете. Понякога казват така, че животът е просто миг от вечността, че всичко, всеки ден е пъзъл парче по парче. Начало започва от теб и от мен. Ако можеше да имаш каквото искаш, най-
с косите ни рами. Зов приспиве, спиве, ангелски лети, само ти я. Над всичко земно днес излъчваме искри нетлени. Звезден прах, звезден прах, телата ни блести. Непробудена земята спи, нови приключения пленуват с тебе. Моята душа лекува. Полунната пътека. Номер 8 в чартът на независимите и падане от 3 места надолу за песента «Звезден дъжд», изпълнена от дуото Савина и Георги. Тук ще прекъснем за малко катеренето по етажите на класацията, за да направим първата хит прогноза в епизодът ни «Кръстен 152». Хит прогноза първа днес е и първата песен на български език за родения в град Лом млад изпълнител Иван Иванов. Проектът е със заглавие «Твоя глас» и е по музика и текст на нашия стар приятел Джейсън Брат Льюис, който е режисьор на видеоклипа. Божана Спасова от Три от Трините е отговорна за бек-вокалите, а записът е дело на Денис Поп Стоев. Слушаме и гледаме Иван Иванов с «Твоя глас» като хит прогноза при нас. И твоя глас съм всеки ден. Аз в теб, да в теб. И тихия ме помита. Не виждам никой друг. Само теб, само теб. Ако можех да сънувам любовта, щях да знам, че си ти. Да, ти. Но споменът вали. Вигни. Телефонът ти не спира да звъни. Трябва да те видя пак. Няма утре, няма как. Моля те за малък знак. Колко ще отнеме. Трябва да те върна пак. Няма утре, няма как. Моля се за малък знак. Не мога да заспя. Те по спомени, за да зная, че аз горя за тебе ден и нощ. Та нощ и от жадна пепел ставам сутринта. Ако можех да сънувам любовта, щях да знам, че си ти. Да, ти. Но споменът вали. Ти ни. Не спира да звъни. Трябва да те видя пак. Няма утре, няма как. Моля те за малък знак. Колко ще отнеме.
върна пак. Няма утре, няма как. Моля се за малък знак, не мога да заспя. Бейбе, космически прах се сипе над мен. Отварям аз очи, за да броя звездите над нас, прошепват рефрен. Желая ти да си в плен. Трябва да ти видя пак. Няма утре, няма как. Моля те за малък знак, колко ще отнеме. Трябва да те върна пак. Няма утре, няма как. Моля се за малък знак, не мога да заспя. Иван Иванов и любовната му песен «Твоя глас» видяхме като първа хит прогноза за края на месец Великденски в чартът на независимите. След Кашово се връщаме към топ 10 на ново 10 плюс 2, където под номер 7 ни чака песента «Дишай». Младата Анжели и Чичо Бебо от електродуото The Silence Inside смело се смъкват с 3 позиции надолу и са вече в опасна близост до зоната на изпадащите. Дишай! Избяга ти жилята и сега вика.
Здравейте! Ние сме Анджели и Бебо от The Silence Inside. Благодарим ви, че подкрепите нашата нова песен Диши в класацията Ново 10 плюс 2. Директно отново предложение. 10 годишната рок-звезда Леон Даниело Дряново каца на солидната 6-та позиция в ново 10 плюс 2. Песента му Почивен ден се радва на ласкави отзиви, които са съвсем заслужени. Палец нагоре! Следва промяна на камери и столове в студио 6 на БНТ, защото гостът ни вече е тук. Каш! Тя е българска R&B дива, която може да изпее абсолютно всичко, от автентичен фолклор до модерен джаз. Освен това, работи и като вокален педагог. С две думи, живота ти е музика. Имали сме доста съвместни участия през последната една година, но до сега никога не е гостувала в ново 10 плюс 2. Днес и това ще се случи. Ето я, готова за музикален разпит. Mia D. Приветствам, Mia D, най-после с добре дошла в ново 10 плюс 2. Казах ти, че това ще се случи рано или късно. Благодаря ти много за поканата. Сега, за мен е чест. Да, с теб работим почти една година, да, интензивно. Така е, абсолютно. Но до сега ти не беше правила песен, нова песен на български език. Точно така, да. Последната ми, която беше 2019, беше на английски. И сега вече имаш песен на български език. Ето те в студио 6 на БНТ. Благодаря ти. Благодаря ти, Васко. Казвай сега, какво се случва, как променяме Mia D стил с тази песен? Знаеш ли, аз даже не го чувствам като промяна. Аз мисля, че съм от артистите, които смело могат да разгръщат различните слоеве, които
имат. Не се страхувам да показвам различните страни, които имам. Аз съм закърмена с фолклор, завършила съм поп и джаз пеене. И всъщност това не е изненада за мен. Даже не знам дали за хората е изненада, защото аз до тук съм направила парчета, които са много, много различни едно от друго. Може би две си приличат малко повече, но като цяло смесвам фолклор с джаз, с сол, с фънк, с фьючер бейс. Също така правя трап, песни, R&B. Това е в момента това, което направих, е песен, която съм си мечтала да имам. Може би трябваше да натрупам мъдрост, която да ме доведе до тази песен, за да може да се излея душата по този начин. Но ако ти го чувстваш така, като нов път, нека да е така. Трябваше любовна песен ли? Любовна песен е. Така, в нея са замесени едни наши общи приятели. Абсолютно. Нека да поговорим за тях. Алекс и Дейси, така. Те са едни невероятно талантливи музиканти, текстописти също така. Знаеш ли, аз имам тази песен «Трябваше» много отдавна. Аз я имам... може би от 2019 или преди 2019 имах канто, което постоянно ми се въртеше в главата и не можех да завърша. Случиха се някои неща, които ми помогнаха да доразвия това канто, тази мелодия. И дойде и точния момент, в който аз просто им казах: хора, имам една мелодия. Какво можем да направим с нея? Те знаят за всички мои любовни преживявания, знаят какво ми се случва, знаят през какви състояния съм преминавала. И дори не беше толкова нужно да обяснявам какъв трябва да бъде текст. Разбираш ли, те просто ме почувстваха. Доколкото знам, в момента те правят нова песен, да, на български език. Да. Предай им, че ги чакам в предаването с видеоклип. Предаваме им задължително. Скоро и те. Продължаваш да работиш и с един от най-вървежните, ако мога така да се изразя, китаристи. Да. И най-добрите китаристи в България, Щерион Пилидов. Какво става с този светъл човек? Ами, освен, че е млад татко. Да, абсолютно млад татко. Той обикаля общо заето по света и у нас. Има много участия с различни наши звезди. Успяваш ли да го хванеш и за твое участие? О, как! Ние сме приятели още от университета и с Алекс и Дейси, и с него. И мисля, че тая връзка е много ценна, защото ние сме се сприятелили преди да започнем да правим музика и преди да започнем да работим заедно като музикант, певица и така. Благодарна съм, аз не работя с абсолютно всеки. Мисля, че е много важно да има едно уважение. И смея да твърдя, че работя с приятели. И с един легендарен диджей работиш. И с Васко Громков. Абсолютно. Така. Всъщност, ти си изхранваш само от музика, нали така? Абсолютно. Да. Преподавател си? Преподавам вече от година и половина в Highlight, школата на Искра Милкова. И преподавам на малки деца и на не толкова малки. Имам много талантливи ученици, с които се развиваме, естествено. Аз съм от преподавателите, които подкрепят, но никога не слагам розови очила и не изисквам от тях. Искам да се забавляват на първо място, но тези, които имат по-големи амбиции, определено искам да станат добри изпълнители и да имат добър вкус за добрата музика. Нека да поговорим за видеоклипа на «Трябваше». Да. Какъв екип е реализиран и къде снима? Работихме с Христо Михалков и с Виктория Михалкова. Христо е музикант. Той е басиста на Лили Иванова. Всъщност това им е втори проект, който снимат, втори видеоклип. Първият беше на «Дъжд през пролетта» на Алекс и Дейси. Оттам аз ги харесах и се запознахме. И решихме да снимам и тази песен, защото трябваше да има клип. Просто не можеше да мине тази красива балада без клип. И това, което си представяхме и те, и аз, съвпадаше. Беше много интересно. Всъщност не си представяхме да има мъж, а да са останали спомените от един мъж, т.е. дрехите му, ако щеш дори аромата, там където сте прекарвали вещите му, там където сте имали общи спомени. И
Клипа носи една носталгия, каквато носи и песента. Сега той... не ми казвай, че това са истинските вещи на съответния мъж, който са снимани не, в клипа. Не, това са дрехите на баща ми, между другото. Това са дрехите на баща ми. Защото, които... знаеш ли, легендарният Рей Кукс от MTV през 90-те, каква рубрика имаше в предаването? При нещастна любов, някой от пострадалите, от ощетените от тази любовна връзка, му изпращаше нещо останало, някакъв предмет, шал, плоча, или каквото е. Да, стоят. И той го унищожаваше пред всички зрители. Валяк с горелка. Затова те питам, дали са истинските вещи? Не. Не са истинските вещи. Всъщност клипа пресъздава точно тази носталгия и точно този нестихващ копнеш по нещо, което не можеш да изживееш и не можеш да имаш. Всъщност той копнеш е най-силния по неизживяното. И мисля, че всеки човек би се съгласил с това. Аз не исках клипа да е претенциозен. Не исках да съм различна от начина, по който се нося по принцип. Аз по принцип нося дрехите на баща ми. Това са много ретро, много яки дрехи. Пълтото също е на баща ми. Кърпата е на баба ми. Тази кърпа е много, много, много стара. Баба ми беше фешън икона. Тя се носеше много модерно. И аз така си се обличам и в ежедневието. И не исках да бъда нещо различно. Ти ме познаваш. Аз не искам да бъда нещо различно, ако в песента си съм автентична. Искам и клипа да го покаже. И всъщност аз използвах всички неща, които са си мои. Трябваше кое поред вече твое... Пета песен. Авторско парче. Пета песен. Значи имаме половина албума имаме. Ами да, точно така. Натам съм се запътила. А с какво темпо ще бъдат издавани следващите песни? Хайде да изненадам. А, добре. Какво ти предстои до края на годината? Ами още песни. Още песни. Още песни. От към участия? От към участия, предполагам участие с теб. Да, през лятото ще общи... направим. Надявам се да имаме общи участия в Видин, защото беше много хубаво. Беше невероятно. Надявам се да имаме и тук в София. Сега ще имам три участия предстоят тук в София. С Щерион, с Алекс. Това си е... Знаеш ли, всъщност това храни артиста. Да си на сцена, да си близо до хората, те да усещат твоята енергия и да са толкова близо до теб и ти да кажеш неща, които всъщност не можеш да им кажеш просто така. С песен може да се каже много. Не е нужно по принцип да говориш чак толкова. Даже мисля, че трябваше е парчето, в което най си разголих душата. Колко ли пъти си мисля за теб, забравям за всичко, няма ден, няма час, изчезват секундите, скривам се в тях, разливам се в теб, бавно как се топя, отварям очи. Имам смелостта цялата в себе.
Здравейте, аз съм Мия Ди. Това е класацията Ново 10 плюс 2. Гласувайте за моето ново парче Трябваше. Слушайте хубава българска музика. Мия Ди и горещата и нова песен Трябваше са новото предложение в чартът на независимите за самия край на месец април, 23 години след 20 век. Ето ни в център, идеален, на независимия чарт. При нас се пада място номер 5. На него с 4 позиции нагоре се изстрелва певицата Станислава Алексиева с видеото Сив ден, което е монтирала сама. В клипа се виждат рисуващите ръце на моята скъпа приятелка Габи Ризова. Прегръдки за теб, Габси! 5. Свършват думите, когато си затворен. Те са всички ангели, пълни сме с призраци на чаканото утре. И няма глас в тъмата, няма идеш влак, и няма кой да хванеш в крачка. Познати само бесове наоколо навъртат се. Знати само бесове, бавничко ползят към теб.
кадрите свършиха забавните, но даже виждам смисъл. Ще плувам до оттатъка, ще смекча атаката, ще ме познаеш трудно. Ще бъда в тъмата, ще бъда идеш влак и няма да ме хванеш в крачка. Познати само бесове тайно ще шепчат за те. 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 Елф, царицата на всички марионетки, Теди Велвет, изконсумира своите 12 седмици престой в ново 10+2. Видеото и познати бесове се качва с две места нагоре и ни напуска под номер 4. До скоро, Теди! Преди да видим първите три песни медалисти в епизод 152 на класацията за независими български изпълнители, ще ви представим и втората ни хит прогноза за последните часове на април. Бургаското арт дуо Красимир Марчев и Нина Вангелова от доста време е постоянна величина в ново 10+2. Тайна стая е името на новата им песен, на която пълен автор е Красимир. Красивата Нина пее, разбира се, а на китарата е човекът с изключително атрактивно име – Маркар Мардиросян. Хит прогноза за нашите хора от Бургас – Красимир Марчев и Нина Вангелова с тяхната тайна стая. Танцувам скришно в тайна стая. Стрелки замръзват и времето спира. Като полът се рея без края, а сърцето ми в обич пулсира. Ти си видение в мрака, магическо цвете, лицето ти. А край нас светкавици бляскат в този приказен дъжд. Ще се опитам да откатна какво разпалва любовта за миг. Сънища, влюбени хора. Ти си видение в мрака, магическо цвете, лице. Си бляскат в този приказен дъжд. Съключвам мисъл в тайна стая, ключето ставям в теб сега. Хей, отвори очи, чувствай вълните. Хей, тук ти сърце, отбивай лъчите. Ти си видение в мрака, магическо цвете, лицето ти. А край нас светкавици бляскат, този приказен дъжд. Предсказахме бъдещ хит за Красимир Марчев и Нина Вангелова с песента «Тайна стая», а сега е ред за призьорите в ново 10+2. Внушителен и напълно заслужен скок с цели 7 места нагоре за обичания видински учител Красимир Михайлов. Шлагерната му песен «Сбъдване» с красиви кадри от Видин и Белоградчик се харесва все повече и вече е номер 3 при нас. В тишината на пустите улици се взирам.
не знаем от кога те търсят и не те намирам. Навярно си мечтаеш и може би не знаеш, ще се появя на сън и наяве. Навярно си мечтаеш и може би не знаеш, ще се появя на сън и наяве. Мистично е някак си, защото усещам, че някога, някъде ще се срещнем. Има повеля от няколко века, че който желае, не спира, който търси, намира. Който желае, не спира, който търси, намира. Прочетох нещо почти невероятно, но може би истина, макар и непонятна. Човек среща съдбата на пътя, по който тръгва, за да я избегне. Срещне съдбата на пътя, по който тръгва, за да я избегне. Навярно си мечтаеш и може би не знаеш, ще се появя на сън и наяве. Мислишно е някак си, защото усещам, че някога, някъде ще се срещнем. Има повеля от няколко века, че който желае, не спира. Който търси, намира. Който желае, не спира. Който търси, намира. Тишината на пустите улици се взирам, не знай но от кога те търся и ето так намирам. Oh,
кротко, ефирната джази песен «Тихо е» навъртя 3 месеца престой в ново 10 плюс 2. Русенската прелест Ема Краун не успя да стане хит на месеца, но отново отбеляза сериозни класирания в чарта. Видяхме я за последно на позиция 2. Веселите планинари от група ОХО изпълниха заканата си да останат номер 1 до края на април. С две първи места през месец 04 песента им Майя категорично си извоюва участие в новогодишния ни епизод след има-няма 7 месеца. Честито на великолепната ска седморка! Майя е хит на месеца! За група ОХО най-доброто предстои! Аплодисменти! Вчера вечер на балкона Майя вика не върви, вдигай бързо панталона и дома ми напусни, и дома ми напусни, тая връзка не върви. Асансьора и яка маска се качи. Аз се гледам в балкона с опокорени очи. Много хубава си ти, тя направо откачи. Два шамара ми заби, два шамара ми заби. Моля ви, девойко мила, нека ви сваря едно кафе. Финализирахме месец април за 11-та поредна година в класацията за независими български изпълнители. Приключенията ни през май започват точно след две седмици, когато абитуриращи тълпи ще броят от 1 до 12. Анкетата ни в сайта на БНТ очаква всеки безценен глас за любимото си видео в предаването. Защото ново 10 плюс 2 е музикален оазис за песни с душа и послание. Ще се видим скоро, независими наши!